Как ще сработят те и изгладени ли са противоречията вътре в коалицията? Коментираме в следващите минути с социалния антрополог Харалан Александров и политологът Христо Панчугов. Добро утро, господа. Добро утро. Добро утро. Конструктивен диалог. Във вчерашния ден разбрахме, че има между превозвачите и властта и въпреки всичко протестите остават. Защо според вас? Според мен е защото в случай превозвачите, но за съжаление все по-големи групи в това общество, просто не вярват на правителството. Мисля, че това става ясно и от доста тревожните изследвания, които излязаха тези дни. Доверието е много ниско, изобщо в институциите, дали? И всички смятат, че ако не са, някак си не оказват постоянен ежеминутен натиск, няма да бъдат изпълнени техните искания, ще бъдат измамени. Мисля, че това е причината. А успява ли властта да отговори с упрека, че пък част от протестиращите, от превозвачите са на държавна хранилка, че са политизирани, че са политически емисари, господин Панчулов? Не успява. Другата част от проблема, за който и Харалан говори, е свързана с това, че държавата... Липсва усещането, че държавата има план за това, което се случва. Липсва усещането, че това правителство всъщност има крайна точка, до която иска да стигне. Няма разказа за това как изглеждат правителствените мерки в тази ситуация. Вследствие на което всъщност липсва усещането за държавност като цяло. Да не говорим, че в българското общество има трайни нагласи, а за това да се разчита на държавата, да се решават проблемите на различните групи, и то обикновено под натиск. В този смисъл е крайно време всъщност ние да видим наистина някакъв дневен ред за това как се излиза от тази ситуация, която е обективна ситуация. Това, че като че ли всеки има усещането, че правителството е виновно за това, което се случва, също е част от проблема към този момент. Първо, липсва отговаряне на истинските проблеми, липсва план за това как да се излезе от тези проблеми и същевременно за пореден път държавата ще стане заложник на най-кръсливите и най-организирани възможни интереси. Има други групи в българското общество, които са повече ощетени от тези, които виждаме по телевизорите всеки ден. И въпреки това, и там липсва усещането, че държавата се опитва да направи нещо. Малко по-късно ще попитаме икономисти, финансистите, какво мислят за това. Дали държавата пак трябва наистина насякъде да запушва дупки, особено когато се касае за... Аз не съм икономист, финансист, но впечатлението, което се създава и което мисля, че обективен факт е, че просто държавата забогатява бизнеса и обществото обедняват. И това е така, защото голяма част от ресурсите се концентрират в енергийните дружества, които те или иначе са под контролирани от правителството. Много от предприемачите, с които аз говорих, буквално казват в прав текст, аз си декапитализират ми предприятието и трупат парите, длъжни се да ми ги върнат. Нали? Разбират. Възниква ситуация, която е много далече от пазарната идилия, поне такава, каквато бяхме свикнали да я мислиме, в която държавата е по-активна. Изведнъж се оказва, че някак си тя е много силна, че по милостта на държава тя може да реши кой да го бъде, кой да не го бъде, кой да живее и кой да умре. Това е много тревожно. Само по себе си това, че почва по този начин да се мисли за държавата. И още по-тревожно е, че част от хората, които се чувстват ощетени, започват да си обясняват това. Аз го давам на умелост, на липса на опит, на лоша комуникация и на неадекватност, но те го виждат като злонамереност. Почват да си го обясняват в параноидни категории. Те казват, ето, искат да ни унищожат, искат да ни задушат бизнес. И така си обясняват тази арогантност и самонадеяност, която излъчва. Колко голямо препятствие ще се окажат високите цени, инфлацията за правителството? Преди малко ваши колеги, пак политолози, тук разисквахме и с тях. Те казаха, прескочиха един трап и това беше темата с военната подкрепа за Украйна. Сега това ли ще е голямата тема, с която те ще трябва да се справят? И то ще има теми след теми. Сега това ще е едната тема, после ще има друга обективна криза, след това ще има трета обективна криза. Вижте, тук се загуби разговора за реформирането на системата. Всъщност усещането за това, че държавата е единствено, който разпорежда със средства в тази, не е ново. Това всъщност тя е най-големия инвеститор в българската икономика от поне 15 години насам. Да не говорим, че през европейските фондове се създаде трайна тенденция, с която всъщност се облагодетелстваха конкретни интереси на местно ниво. И вместо ние да видим вече разказа за това как се излиза от тази ситуация, защото това беше заявката на правителство, за това как се всъщност дава повече свобода на бизнеса да се справя, да генерира брутен вътрешен продукт, нали, някакси икономически растеж, ние виждаме отново правителство, което е вкарано в рамките на това на кого ще даде и на кого няма да даде. В момента, в който имаме едно управление, което се основава на това къде държавата налива едни пари, всъщност ще има усещане за несправедливост, ще има за това защо не даде и на другите, което е невъзможно като стил на управление. Няма достатъчно ресурс за да се даде на всички. Ако това можеше да се случи, ние щяхме да живеем в някаква утопия, която, за съжаление, още не сме си представили. Това надцакване на антикризисни мерки сега,
какво е опит да си покажат партиите лицата, да не се претопят в коалицията или реално пък опит, това, което господин Панчугов казва, пак да се облагодетелстват своите и да се облагодетелстват определени кръгове и близки до тях. И съвсем сигурно е, че партиите, особено по-малките партии, са, така да се каже, генерират загуби от присъствието в това управление. То е много видимо, нали, в падането на доверието и подкрепата за тях, и те имат отчаяна нужда да бъдат забелязани, да направят нещо хубаво, да ущастливят, така да се каже, своят реален или въображаем електорат. Доколко това е възможно на този етап, е трудно да се каже, но е напълно разбираемо желанието им да блеснат и всеки да надсака останалите, което отваря обаче и вътрешни фронтове и прави още по-трудна и невъзможна, да бих казал, задачата по управлението, тъй като вече има много външни фронтове, които са отворени към кризата, с значителни групи, които очевидно се чувстват предадени, изоставени, тежко разочаровани, и много нараства така базовата тревожност в обществото. Използвам случая да поздравя MarketLinks, които направиха едно изследване, в което имаше за първи път, поне доколкото аз си спомням, реферират нагласите към преживяванията, към емоционалния живот. Видяхме, надеждата се свива, надеждата за разлика на тревожността. Разочарованието, тревожността, усещането, гнева. Това е провал на лидерството, нали? Основната функция на лидерството, особено в криза, е да успокоява. А нашето лидерство разтревожва. Да, в момента, проучването на MarketLinks, за което вие споменахте, то е съвместно и с BTV, представихме го, и наистина е повод за размисъл, но тревожните сигнали, по които идват вътре от коалицията. Корнелия Нинова вчера каза в предаването Лице в лице, не е нормална острата реакция на Слави Трифонов. Какъв сигнал излъчва те с действията си вътре? Острата реакция беше нормална по отношение за Украйна. Това е абсолютно несериозно. Вижте, имам усещането, за съжаление, че това управление се превръща в самоцел. Че всъщност ние виждаме едно желание от страна на лидерството, за което стана дума вече, да произвежда добри новини на всяка цена. Да обира всички скандали вътре в коалицията на всяка цена. Да отстъпва пред всички безобразни искания на коалиционните партньори на всяка цена. В името на това да имаме продължение на това управление. Това е най-сигурният начин то да си отиде. Нали? Ще го кажа в прав текст. От тук нататък имате наистина обществени нагласи, които ще се влушават. Тоест, ако зададем фундаменталния въпрос от Галъп насам за това дали държавата отива в правилната или в грешната посока, аз съм сигурен кое ще доминира в момента в българското общество. Категорично отиваме в грешната посока. В този смисъл, вместо да видим лидерство, което си дава сметка за това, което обговаря сложността на тази ситуация, което истински говори за проблемите и за това колко тежко ще е да излезем от тях, ние виждаме едно щастливо лидерство, което много се радва на това, че е запазило управлението. Да, и това само ще влошава ситуацията. И по-лошо. То започва все повече да се затваря в света на собственици нарцистични фантазии. Нали? Това е толкова радостно, че е там, че някако спира да разчита правилно сигналите. И тук, без да съм, разбира се, адвокат на Корнелия Нинова, на която успява много да ме ядоса в интерес на истината, тя, мисля, че вчера или онзи ден каза, направи нещо важно, което е част от доброто лидерство. Въведе много ясно реалността. Тя каза, наистина ги има тези проблеми, ги тези хора, има го това социално страдание. Ако обичате, дайте да направим нещо по въпроса. Разбира се, така или иначе икономическия ресурс е концентриран и управляван от Продължаваме промяната, които доминират в това правителство. Доколкото усещам, те живеят в една фантазия, че всичко е наред и че може до безкрай да бъдат имитирани дългове, нали, някакси да бъдат подкупвани буквално различните групи, и така ще си продължаваме. Изглежда сякаш това е стратегията, ако има изобщо стратегия. Отлагат се кризите, успокоява се за момента ситуацията и, както каза колегата Панчугов, смело вървиме към следващата криза. Стратегията обаче пък на опозицията е интересна. Все още не са направили твърдите си стъпки. Нито козът с вот на недоверие е изигран, нито искането за оставка. Защо? Неизгодно ли ще бъде за тях в момента да има предсрочни избори? Виждаме, че нагласите наистина на обществото са такива, сякаш че не искат нови избори. Умориха се хората миналата година. Аз не мисля, че това е някакво истинско. Тоест, започвам да се чудя дали просто нямат желание да се окажат ситуация да управляват и те тук, така или иначе. Да не говорим, че само към предния въпрос една бележка също. Започваме да виждаме едно много плоско разбиране за политиката. Липсва поглед върху голямата картина и започва да доминира поглед, в който като че ли ще решаваме проблемите един по един.
сега ще се занимавам с този проблем, след което като мине той, ако мине, ще започнем да се занимаваме с другия проблем. Няма как без да се види глобалната картина и да си дадем сметка, че тези всички проблеми ще вървят заедно и те трябва да бъдат разглеждани и адресирани заедно, това правителство да почне да излиза от кризата. И обективно, заради тази криза, разбира се, това, което опозицията единствено може да прави в момента, е просто да консолидира подкрепа около себе си. Не смятам, че те истински имат желание и дори идеята и визията за това как би могли да излезат от тази ситуация. Да, подозирам, че е точно така, че нямат... Според мен те не могат да се повярват на късмет, нали, на това, че са в опозиция в този момент и че някакси цялата сложна конструкция работи за тях реално на управлението. През ежедневните му провали, разбира се, съжаление. Тук има много голям етичен конфликт обаче. Ако са отговорна опозиция, има един момент, в който, разбира се, техният партиен интерес е да седат колкото може по-дълго и да... Да трупат сили и да посочат с пръстче. Нали? Това е удобна позиция в интерес на истината. Много дълго време ГЕРБ беше в позицията да бъдат обвинявани, атакувани, хейтени. Финални думи, господин Александров. Но отговорната позиция пред обществото е някакси да се направи нещо, тъй като там е компетентността. Няма никакво съмнение, че управленската компетентност е в ГЕРБ. Нали? Благодаря ви, господа. Разпада е все по-видим и наистина, ако има някаква идея за излизане от тази криза, без значение дали тя идва от опозицията или от обществото, или от управлението, крайно време да започнем да говорим за решението. Още за идеите на правителството и на властта от нас продължаваме. Не сменяйте канала. Тази сутрин продължава с удължено издание след кратко рекламно прекъсване.